Здравейте, колеги, колежки и селекционери от 4-та развъдна организация. Много се зарадвах, че ме цените още и да ви покажа един шедьовър. Той ройче, помните как го фанах с ръката? Юни месец. Така, сложили си му тронифонда. Беше на 2 междурами. Пчели. И му сложихме тронифонда. Казват макари. Малко съм по-внимателен, че днеска духовато е. Пуша се цигарка. Сега в момента това семейство ще го префърлям. Не е реклама. Просто е зимувало цяла година. Цяла зима. Едно между нами пчели бяха. Да се вика 2 шепи. Сега в момента е това. Това е бъдеща отводка. 5 рамкова, която се продава. В момента това семейство се продава за 350 ля. Който иска, може да ми се обади, 50 ля ще му направя стъпка. Семейство. Така, ще го префърлим в пластмасова куша, защото трудно ми е да го подхранвам, а и трябва да го развия. Така, тая рамчица. Да, тая ще е хубава, но сега да започна. При нас още сега в момента почва да цъфти джанката, дренчето. Недови запаси. Ей, къде са храни малко. Това ще е сигурно от или от глиската, или по-вероятно от глиската. Отдрямам, че е пълно вътре. Така. Колега каза, че не е било хубаво да ги префърлям сега. Ама искам да си направя експеримент. Да видим дали ще дръпне. Ето му пилцето в момента колко е. Да видим за акари. Не виждаме все още. В момента духа и вятър. Студен вятър, но агресия няма там. Ето го пилцето. Има тук там е прошарено. Добре, в краищата. Акар да видим. Не виждаме. Вероятно е в пилото. Така. И тая е последната рамка. Малика не видях. Значи аз ги бележа като някои колеги, които се продават старите майки на място. Та си ми новогодишна, ама мой, като сложа тази година буичката. Каква е тази година буичката, между другото? Да видим тази родопика. Това казвам 350 ля. Който иска да заповяда. Така. Това е котски коша. Ще го стесним
с две рамки. Значи Янчо ще каже природни дъски аз дена. Защото сме принцип да използвам основи. И после ще ги заместим с две строителни рамки тия. Ще го оставим за сега на 4. Ще добавим още 2. Значи Николски кошер, 3, минимум 3 плодника трябва да го развие. Затова казвам тая цена. Да видим какво ще стане. Така, това е за сега, показах го. Да видим дали семейство ще отслабне, защото няма да може да се ориентира и ще налети в другия син кошер или ще се остане в Николски. Николски е хубав, има милерова хранилка. Лесно се пуска тук, откривам тапичка. Храната ще сложим тук. Унифонда. Малко. Важно е вземат, но... Так. Родопиката наистина са много агресивни пчели. Хапят, пчелят. Това е за сега.